една среща на брега на морето във Варна с националката по плуване Габриела Георгиева. И кога започна с плуването и как избра този спорт? Започнах от много малка, може би още в детската градина, покрай сестра ми, тя е по-голяма от мен. Първо бяха записали нея на плуване и отидох на едно състезание, много държах да отида и мрънках на нашите. И те ме заведоха, нали, съответно, много ми хареса и оттам се запалих и аз. Сега те връщам към Фукуока, Япония. Първо, мисля, че няма изненада от факта, че попадна в националния отбор и представя България, но ти как го приемаш и някакво притеснение? Все пак е световно. Притеснение винаги има, но аз и тогава казах, че за първи път се чувствах много спокойна и уверена. Бях сигурна този път във възможностите си. Да, хвана ме яд, можех много по-добре, винаги може по-добре да се представи човек, но както един приятел там ми каза, че самия факт, че си стигнал до това ниво, те прави не специален, но с една идея, нали, по-добър. Така, там и в водата, и извън водата, атмосферата, въобще това, което видя. Много назад ли сме от елита световния в плуването или сме горе-долу до тях? Ами, имаме си известни, нали, така, малко по-забавени, забавени от тях. Има на къде да се подобряват нещата тук, но видяхме, че се наредихме редом до първите 16, което предвид факта, че това световно ни беше много силно, мисля, че ни дава надежда за до година и за, нали, останалите години за напред да се доказваме и да се стремим към по-добро класиране. Ти кога разбра, че отиваш на световното, имаш ли време за специална подготовка за този шампионат? Покрих си норматива на купата на кмета, което беше през май месец. Май месец беше. Но аз от април до световното си промених малко начинът на подготовка. Нали, естествено съгласно с треньора. Просто направих промени, които очевидно си показаха влиянието и се стегнах за това световно доста. Когато заставаш на стълбичката за скачане, интересува ли те кой е в съседните коридори до теб или това няма никакво значение? По принцип, интересуваме, да, но това е строго индивидуален спорт и се опитвам да не се влияя кой е до мен. Разбира се, когато видиш голямо име до теб, се притесняваш малко, защото те са доста по-бързи, нали, от мен, в случая гърбиското някой там. Но това пък ми дава стимул да се опитвам да плувам с тях. Плувците обикновено, като си разговарят, разговарят с цифри за разни лични рекорди в различните стилове. Кажи ми 2-3 цифри, свързани с своите рекорди в твоите стилове. Моето най-добро постижение на 100 гръб, в случая е от това световно сега. Една е на 66, мисля, че. И на 200 най-добро имам 2.11.16 от 2019 световното в Фукуока. Сега се доближих с 600 по-бавно плувах, отколкото имам най-добро, за което, нали, много ме е яд, естествено. Близо съм и до норматива за Париж до година, но гледам натам и се надявам да го покрия скоро. А за да отидеш на Олимпиадата в Париж, какво трябва да се случи? Трябва да си покрия норматива, в случая, на 80 съм от него, което за 200 метра и е много, и не чак толкова. Но в случая за 3 месеца много яки тренировки, нали, както си промених малко начинът на трениране, свалих близо 2 секунди, така че съм силно целеустремена да го постигна за още 6 месеца това нещо. Тоест, колко състезания имаш, в които имаш право да гониш този норматив? До година ни е малко по-натоварен графика. В февруари месец имаме световно в Доха. След това, мисля, че 2 месеца след това има европейско. И после август месец са олимпийските игри. И мисля, че и в Доха, и на европейското ще може да се покрива норматив, но колкото се може по-скоро е най-добре, за да има повече подготовка за олимпиадата. Тежи ли ти тази мисъл, че си една от най-добрите, да не кажа най-добрите български състезателки по плуване? Това по някакъв начин ангажира ли те мисловно? Да, защото съм точно най-голямата от останалите, които все още плуват за България. И разбира се, искам да дам пример на малките, защото виждам, че много от ранна възраст почват да се отказват. Щом аз мога, въпреки че, нали, съм останала в България, другите заминаха за чужбина да тренират. Искам да им покажа, че да си останеш в родната страна е добър пример. В смисъл, ти по този начин прославяш своята държава, след като си изградил всичко тук. И може да се случат нещата, стига да имаш търпението и вярата. Какво представлява на твоя тренировка? Един нормален тренировъчен ден?
Сутрин се събуждам, отивам на тренировка, в 8 часа плуваме първата ни тренировка, зависи колко е дълга, до към 10. След това по някой път сутрин имаме сухи тренировки, ОФП. След това почивам и от 3.30 за втора тренировка, загрявка, в 4 часа влизаме да плуваме до към 6. И след това имаме отново суха, било то фитнес или по-специална подготовка там на биокинетици. И след това почивам. Почивен ден цял седмицата има ли? Има, това е когато не сме на лагери. Неделя ни е изцяло почивен ден, но аз лично предпочитам и в неделя да извършвам някакво някаква физическа активност, просто защото ми е по-добре да се чувствам на другия ден в басейна, като усещане в водата. Комфортно ли ти е във водата или вече, как да кажа, имаш, просто си я намразил? Не, аз всеки ден го повтарям на който и да ме попита, че това го правя изцяло, защото ми е много на сърце, много се обичам плуването, водата, самата атмосфера, просто като влезна във водата, изключвам всичко около мен, света, забравям за света около мен и се фокусирам изцяло в плуването. Като изключим плуването, какво остава? Останалата част от живота с какво е свързана? Ами с какво? Обичам много да се разхождам, имам две кучета. Когато мога, естествено си ги разхождам, но покрай тренировките и натовареният график малко ми е трудно, просто защото се изморявам от тренировки, искам да си почина, но лятото гледам да съм по-активна, повече излизам, нали, с кучетата да се разхождам. Когато мога да излизам с приятели, защото и за тях не оставам много време, но това е. Мислила ли си кога ще кажеш край на плуването? Олимпиадата в Париж, добре, дай Боже, дано да отидеш там. Ако мине тя, другата голяма цел каква е? Мислила съм много. Миналата година много неща ми минаха през главата и си бях казала, че гледам за Париж и след това мислих да спирам. Не мога да кажа точно кога ще спра, защото виждам, че има по-големи от мен, които се представят много добре на състоянието. Видяхме сега Сара Шостерон направи световен рекорд. Така че това с годините не е чак такъв фактор за, може би, за точно нашия спорт. Но за това не мога да кажа точно кога ще спра. Ти ли си единствената плувкиня в рода? Не, и сестра ми също плуваше. Сега да, изключвам нея, да, ти казах в началото. Да, само аз и тя. А тя на какво ниво е? Тя спря 12-ти клас, когато завърши училище. После малко почивка, бригади, университет. И сега се занимава активно с триатлон. Много се отдала на това. На ден кара по 100 км колело, бяга много. И да, и тя си извършва доста физическа активност. Какво мислиш за плувните маратони? Тоест, би ли участвала? Аз или тя? Ти. Аз бих участвала, естествено. Много ми харесват самите емоции. Винаги много се притеснявам, когато дойде този момент. Сутринта, като станах, аз много, наистина много треперих, просто защото от медузи много ме е страх във водата. Направо като ги видя и стръпвам цялата. Но това пък ме кара да преодолея някакви мои страхове, въпреки че за 8 години не съм ги преодоляла. Точно тези с медузите, но наистина емоцията е неописуема тук. Ако не беше избрала плуването друго, какво можеш да практикуваш като спорт? Имаш ли някакъв друг афинитет към спорт? От малка много обичам да тренирам, каквото и да е. Дори просто за когато сме излизали така с приятели, съм играла и волейбол, и баскетбол, тенис, абсолютно всичко. Свързано с водата, синхронно плуване. Майка ми е искала да ме запише като малка, защото бях много гъвкава, но очевидно не е бил моят спорт. Затова плуването ме избра. А това мече, което виси на врата ти, какво означава? Някакъв вид талисман ли или какво? Подарък ми е за късмет сега, като заминава за Фукуока от една треньорка, всъщност по синхронно плуване. Нали е мече? Не бъркам. Да, като желирано мече е такова, точно. Да. Така, един такъв въпрос. Не съжаляваш, че си избрала плуването, доколкото разбирам. За след състезателната кариера плуването остава ли пак номер едно или смяташ въобще тотално да скъсаш този спорт? Плуването, разбира се, че ще остане част от мен. Няма как. Толкова години съм прекарала във водата и с всички хора, свързани с този спорт. Но със сигурност ще си взема малка почивка. След това ще... Аз уча за треньор по плуване, така че със сигурност ще се занимавам нещо с това. Няма как. Но да, това е. Кой е най-големият ти успех до този момент в кариерата като цяло? Тоест това, което най-много зачиташ като постижение? Именно класирането ми тогава. То класирането не ми беше много добро, но самият резултат и това, че се доближих толкова много до олимпийският норматив 2019, когато бяхме в Южна Корея, много се
И тогава много се ядосах, че не се покрих норматива, но тогава треньорът ми каза, че даже съм си преизпълнила целта спрямо времена, защото той винаги ми казва колко трябва да плувам. Но като един състезател аз винаги се изстремя и се целя към малко по-добри времена. Софиянка ли си? Да. Напълно коренячка? Да. Това радва ли те? И радваме самия факт, да. Израснала съм в центъра на София, до Александър Невски точно. Да кажем в края няколко думи за клуба и за треньора, мисля, че ще бъде коректно. Ами тренирам при Кристиан Минковски. Всъщност той ми е първият треньор. Преди започнала съм да плувам при Росица Димитрова. Тя ме е научила реално да плувам, да се държа над водата. След това тя видя потенциал в мен и ме изпрати при Кристиан Минковски. При него съм плувала от първи до шести клас. След това малко прекъснахме така връзка и се преместих в ЦСКА при Олга Иванова. И след това от 12 клас до ден днешен отново съм под неговото наблюдение. Един такъв въпрос малко нестандартен. Хората не те познават, някои от сферата те познават, но ако някой те среща и пита, можеш ли да плуваш, какво ще му отговориш? Случвало се да ме питат. Даже от 9 точно преди да скочиме. Не преди да скочиме, когато се събирахме на пункта там. Един мъж така очевидно притеснен дойде при мен и ме разпита за коя година го плувам, че той е за първи път. И ме пита как се справяш с притеснението. Викам, ми не го плувам за първи път, нали, свикнала съм. Естествено има си някаква доза страх в цялото това, все пак е открито море. И той ме попита, а ти гледа ли световното в Фукуока? И аз бях там. И той, наистина ли? Викам, ми да. И това много ми стана, нали, забавно. И се радвам, че и, нали, случайни хора също го гледат това световно. Все пак не съм вече пробвала. Но да, хората са ме питали дали мога да плувам. И аз съм казвам, мога да, горе-долу. Кажи ни нещо интересно и забавно свързано с теб, така да приключим. Интересно и забавно, не знам. Някой щуротия около басейна в него, някакъв голям гаф. Ами аз щуроти като по-малка правих. Имам така леки наранявания. На басейна просто съм се пребивала, но иначе като по-малка просто минах през една стъклена врата и се срязах и това ми попречи малко да се състезавам за известен период. Слава Богу, тогава нямах важни състезания, аз бях малка, но това е по-така забавното около мен. Много ти благодаря, желая ти да си здрава. Благодаря. Националката поклона е Габриела Георгиева.